Праднята като бяла лястовица пак ще отлети. В нея са събрани детските мечти. Нашата прадня ще покори света. Ха-ха-ха! С нас първи всеки мечтае от дъното на своята душа да има много друга прадня, която да мирише на цветя. Ха-ха-ха! И на крака дори. Цялата прадня е в първата вода на Боба и на лещата дори, и на лещата дори.